История на таблетите. Алън Кей, американски компютърен учен, излезе с концепцията за таблет, наречен Dynabook, която подробно описа своите писания, които по-късно публикува. Dynabook се състоеше от писалка с стилус и имаше тънък корпус дисплей, който можеше да се похвали с поне 1 милион пиксела. Кей измисли устройство, което трябвало да не е по-голямо от размера на една тетрадка, да е свързано към интернет, да тежи под 2 кг, да има екран реагиращ на допир и да струва 500 евро. Първият таблетен компютър дебютира на пазара през 1989 година под името на GRIP-5, име измислено от Grid System. Тези графични таблети позволяват създаването на различни потребителски интерфейси, като анимация, рисуване и графики. Бяха обемисти, тежаха около 5 кг. В началото на 90-те години персоналните цифрови асистенти се появиха на пазара с трясък. Тези изчислителни устройства имаха достатъчна скорост на обработка, справедлива графика и можеха да поддържат голямо количество портфолио от приложения. 1994 година – първият истински таблет. През 1994 година Fujitsu пусна таблета Stylistic 500, който се захранва от процесор Intel. През 2002 година всичко се промени, когато Microsoft под ръководството на Бил Гейтс представи Windows XP таблет. Това устройство трябваше да отвори очи в бъдещето, но за съжаление не успя да оправдае рекламата си. Едва през 2010 година компанията Apple на Стив Джобс представи iPad – таблетен компютър, който предлагаше всичко, което потребителите искаха да видят. Това ново устройство работи с iOS, операционна система, която позволява интегрирането на лесни за персонализиране функции, интуитивен сензорен екран и използването на жестове. Много други компании последваха стъпките на Apple. От 2010 година не е имало много по-съществен напредък в технологията за таблетни компютри. Към началото на 2021 година Apple, Microsoft и Google са основните играчи в индустрията досега. Тези устройства предлагат стотици милиони пиксели, работят с широк набор от джаджи и почти не използват стилус, както си представя Кей. Може би може да се каже, че надминахме това, което Кей си представяше.